не е бил и на Антарктида не е бил. Но както вървят нещата, и към Антарктида ще се запъти скоро, защото се облагородява все повече това пространство, този странен материк. Никола Манев е един артист, който, тръгвайки от българската, здравата българска школа, защото той е учил началото тук, и той е учил не при кого да е, а е учил при Васил Стоилов, професор Васил Стоилов. Между прочим, там пък е голямата черепанска връзка, която също не е без значение за това близко приятелство, въпреки разликата в поколенията. И в един хубав момент, в който на таванското помещение той се усамотява и започва да работи там, слага един надпис Монмартър. Баща му е имал други идеи за него. Баща му е една много интересна личност. Аз имах удоволствието да познавам този човек. Един невероятен човек, една невероятна артистична личност. Един от най-големите архитекти на България от много години назад, който е работил, живял по северните брегове на Африка, проектирал е, застроявал е, живял е дълго време също в Белгия. С други думи, една франкофонска фамилия, като добавим към това и учителката майка, оставила много трайни следи в своя син. Та някак си, въпреки плановете на бащата, избора на Никола Манев от много ранна възраст е предопределен. Така че на високо равнище един разговор в този Монмартър тавански в крайна сметка слага на масата неговото решение. Тоест той обявява, че ще бъде художник.